Дойде ред и на 4-годишните коне да стартират в своята гара. Участниците в нея са само двама – кон Монет Лавек с Илчо Илчев и кон Сош Майоркин с Георги Георгиев. Първи преминава през финала кон Монет Лавек с Илчо Илчев, втори остана Сош Майоркин с Георги Георгиев. Кон Монет Лавек и Илчо Илчев, първо място.